Най-доброто видео за снимане на РТВ. Али пазар. Her zaman bir numara, her zaman best konkurencia. Halele. Също така и за Даша, специално за Мечо, за гостите от Германия, лично и категорично. Я же Мечо, я же Мечо, на Рига доме, Зенки доме, Еслафове, Аманова. Човека Уестър. Яше Бошко Ага. Яше Настандар. Иште Будур. Ашоле Слафеса. Хоу, хоу. Пакес, пакес. Шеберашко. Майко, майко, езел, майко, даде, даде, шукар, даде, майко, майко, езел, майко, даде, даде. Специално за чорбаржията, за Дисабията, за цялата фамилия също така и за неговия скъпоцелен единствен брат Бошка Ага Мазар Баналсо. Ако обича оркестъра Чаролески, оригинално за чорбаржията специално и най-вече за най-малкия виновник, за малкия Мерчо и цялата фамилия. Ашеле! Ваша сад. Ето е. Чароламо се. Чик.
Babaya köçek eden boş kata. Haydi bakalım. Sana babası. Dolur. Yaşan Sanuf. Čoveka bez konkurencija. Ja sam Boška. Ho, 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 ho. Ja sam, ja sam. Maniken, maniken. Çeka Çarolevski Prebenava ve Varla tarafına orijinal Kaba'dan gelsin. Varla Keçe Silinor. Haydi bakalım. Evet babaya. Beklemçe, beklemçe. Aşırı. Kaba'dan. Başkırı. Ho! Oh.